аз първо никога не съм си мислял, че ще работя тази работа. Аз съм човек, който цял живот е работил в областта на културата, в театри. И самата аз съм имала 13 години фирма за импресарска дейност във Варна, като съм занимавала с организацията и продажбата на театрални представления, на камерни театрални представления, на детски театрални представления и прочие. Тази сфера ми беше абсолютно непозната. Но, както става понякога в живота, пълен срив, мъжът ми се разболя, фирмата му фалира и аз трябваше да потърся начин за допълнително за допълнителни средства, да, за допълнителни доходи. И по стечение на обстоятелството ми се обади едно познато момиче, което буквално ми каза: Лео Данче, аз съм направила така и такава фирма за социална дейност, искаш ли да поработваш по часово при нас, знам, че се взете с представлението, но следовай ли ти, или когато ти е удобно, идвай и ми обясни за какво става дума. Аз съм контактен човек, обичам да комуникирам с всякакви хора. Тези възрастни хора, с които съм обгрижвала във Варна, ми бяха една страхотна компания. И така започнах с 2 часа, с 4 часа, понякога съм поемала дежурство и в събота и в неделя, но така по часово. Да. Така че аз към тази фирма изкарах, вероятно, 2 години и половина, защото като ми дадоха извлечението, да, така го представих. Така че аз имах някакъв опит вече в обгрижването. Да. И когато отидох да кандидатствам в фирмата на сестри Мюллер, аз вече имах някакъв опит. Лично аз много се притеснявах, че спънка ще ми създаде езика ми, защото от млади години френския ми не беше упражняван. Даже седнах да чета по речници едно от друго, вика, те също ме изпитват там до каква степен го владея. Нищо подобно. Аз даже разбрах, че има колежки, които въобще не знаят никакъв език. Нито фламандски, нито немски, нито английски. За тях просто беше важно да намерят хора, които са съгласни. Да, който е готов на всичко, както ми казвам в България, да отиде да работи. Но ти разбираш нещата едва, когато отидеш там. А казаха ли ви преди да замените, че ще имате документ за изкаран курс? За изкаран курс? Да. Не. Значи това в последствие е въведено като правило. Техните думи бяха, вие отговаряте на нашите условия. Можете ли да тръгнете? Кога фактически се получи проблем? Това, за което сега всъщност е тук. Ами аз го заявих това още, значи, октомври месец 2017 трябваше да се тръгна след отпуска. Дни преди да тръгна, разбирам, че ми е сменен адреса, от което много неприятно ми стана, защото... Какво значи сменен адрес? Значи аз няма да бъда вече при моята мадама Ниесферкес, ми изпращат на друг адрес. Като ми беше обяснено, и това в последствие се оказа действително така, защото аз като отидох в Белгия, се заинтересувах дали това е истинската причина. Децата на моята мадам, тъй като тя беше вече много възрастна, но нямаше такива тежки заболявания. Просто от възрастта беше, движи се с походилка, нарушен сън и прочие. Но пак казвам, аз бях готова да остана при нея доколкото ми е възможно. Нейните близки решават да я дадат в пансион, луксозен, за който там се чака ред и те в този момент намират подходящо място. Да, и за това са отказали услугите на фирмата. И те ми намират друг адрес. Но за този последния адрес просто не искам да говоря, защото беше изключително труден, изключително неприятен и аз самата не очаквах, че ще ми е толкова тежко. Бях готова на втория месец да си тръгна, но потърпи още малко, потърпи още малко. Изкарай, докато ти намерим човек. Изобщо там е винаги проблем, ако ти изяви желание да ти сменят адреса. Значи трябва да има едва ли не бой, за да пратят друг човек. При мен не беше такава ситуацията. Аз просто в един момент си поставих за цел, че ще ги изтърпя тези нови клиенти, като имам предвид, че не толкова болния съм имала проблеми, колкото жена му. Това бяха едно семейство възрастни, за които аз трябваше да се грижа за болния. Тоест, вие там трябваше вече за двама човека да се грижите едновременно. Значи аз там трябваше основно да обгрижвам болния, но всичките ми неприятности идваха от страна на мадам. Тя беше една снопка, много глезена, която от 10:30 започваше с аперитивите и с шампанското, която беше вечно недоволна. А пък смея да кажа, че аз нямам никакво оплакване от моята работа. Аз винаги съм се...
Значи едната от причините в началото да не роптаеш първите 6 месеца, това е, ти си подписал декларации и няма да скриеш, mm-hmm. че това е, което ме плашеше. В случай, че договора се преустанови по причина на мен или нещо съм сгафила страхотно, примерно, както съм чувала колеги, които пазаруват, примерно крадат от парите на клиентите, или безкрайно недоволни не се справиш с нещата, ако при предсрочно прекратяване на договора по моя вина, плащаш на човека от 10 000 евро. Аз като го прочетох, това не можех да повярвам. Това означава ти да работиш една година за лудо.